Бил Гейтс казва: модерният начин на живот не е създаден от политиците, казва той. И преди 1700-та година ние сме имали много добри политици. Но когато започнахме да изобретяваме електричеството, двигателите, микропроцесорите, когато започнахме да разбираме генетиката, тогава човечеството тръгна към прогрес. Иновацията е истинския мотор на развитието. И си даваме сметка, че сме само в началото на този процес. Разбира се, правим равносметки на постигнатото в областта на иновациите през изминалата година, планираме бъдещето. И си даваме сметка, че в сферата на иновациите няма място нито за застой, нито за задоволство. Просто няма. Никой не те чака. Светът се движи на много бърза скорост. Динамиката е огромна, тя изисква фирмите и обществата, но и институциите да мислят и да действат непрестанно за разкриване и развитие на иновационния потенциал на всяка държава. А ние имаме много сериозен иновационен потенциал и ни предстои и много работа, за да го разкрием. Това се вижда и от заключенията на доклада «Иновации БГ». Иновационната среда в страната се нуждае от подкрепа, за да може да даде своите плодове. Но и постигнахме немалко, скъпи приятели. Секторите IT, аутсорсинг и аутомотив се превърнаха в едни от най-бързо развиващите се сектори на българската икономика през последните години. Това се дължи на българските предприемачи, на вас, предприемачите на България. Дължи се на иноваторите, дължи се на програмистите, дължи се на компаниите, дължи се на младите българи, които виждат своята перспектива, остават и работят. Днес сме решени да успеем. Тази решимост привлича и международно внимание. Имаме план. Искаме този план да успее. За да накараме и другите да повярват в този план, преди всичко трябва ние си вярваме. Трябва да си вярваме, че сме фактор. Трябва да си повярваме, че сме регионалният център и сила в информационните и комуникационни технологии. Защото сме такива. Нямаме поводи за ниско самочувствие. Напротив, постигнахме не малко и с самочувствие, и с желание, и на база на плана, който сме изковали до 2020 отвъд, трябва да вървим здраво напред. България работи усилено. Ние засилихме ролята на страната като регионален иновационен център в информационните и комуникационни технологии и няма други като нас в региона. Стига да не се забавим. Стига да не влезем в застой и стига да си повярваме, че до тук добре и стига да не се окаже, че не сме амбициозни. Все се надявам, че имаме сериозни амбиции. Само това ще доведе и до големи резултати. България е страната с една от най-жизнените европейски дигитални предприемачески екосистеми. България разработваме по размер първият и по обхват най-големият научен и иновационен технологичен парк в Югоизточна Европа. Това е София Тех парк. 6 сгради се строят, но това е само началото. Това е фаза 1. Утвърждаваме България като център на регионалното предприемачество, но това има своите корени и в миналото. Още тогава бяха сформирани световно известните български училищни отбори по математика, по информатика, по физика, по химия, по много други дисциплини. Тези училища, българските световно известни математически гимназии, езикови гимназии, те създадаха и тези таланти на България, които днес сега са двигатели на успеха на страната в областта на информационните технологии. Българският IT сектор запазва ролята си на ключов източник на конкурентна способност за икономиката, осигурява вече над 10% от експорта. За последните 10 години приходите на българските IT компании отбелязаха 600% ръст. Работните места в IT сектора преди 10 години бяха 5000, сега са 17 000. И ще продължат да растат. IT секторът е стратегически за България. Това е и секторът с най-висока добавена стойност. Прогнозите са повече от оптимистични. Броят на хората, които се наемат от софтуерната индустрия в България, непрекъснато се увеличава
с около 10% на година. Само през 2014 година почти всички световни гиганти заявиха ясно своите програми за разширяване на дейността в България. SAP реши да удвои броя на своите IT специалисти в офиса си в София. Същото направи световни гигант VMware, който не е над 1000 компютърни специалисти. HP управлява глобален център в София, в който работят 6500 компютърни специалисти. И разбира се, най-голямите технологични сделки в региона, извинете, те не се случиха в Полша. Те се случиха в България.